12 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре през целия ден ще бъде облачно и дъждовно с слаб вятър от юг. Максималната температура ще достигне 15 градуса. В четвъртък валежите ще спрат. Ще бъде слънчево с слаб западен вятър. Максималната температура няма да надвиши 12 градуса. В петък ще е предимно облачно с слаб вятър от северозапад. Валежи не се очакват. Максималната температура ще се понижи и няма да надхвърли 9 градуса.